Съединените щати предлагат няколко имиграционни предимства за чужденци, които се интересуват от живот тук, което го прави привлекателна дестинация. Ето някои ключови предимства. Разнообразни визови опции. Съединените щати предлагат различни визови категории, включително работни визи като H1B, студентски визи, F1, семейно спонсорирани визи и инвестиционни визи, като E2 и EB5, които позволяват на лицата да намерят подходящи имиграционни опции според техните обстоятелства. Второ, път към постоянно пребиваване. Много временни визи могат да доведат до постоянно пребиваване, известни като зелена карта, което позволява на хората да живеят и работят в Съединените щати за неопределено време и в крайна сметка да кандидатстват за гражданство. 3. Образователни възможности. САЩ са дом на някои от най-добрите университети и колежи в света. Международните студенти се възползват от висококачествено образование и възможността да придобият практически опит чрез програми като Optional Practical Training, OPT. 4. Икономически възможности. САЩ има устойчива икономика с разнообразни пазари на труда, предлагащи множество възможности за заетост в различни индустрии, което може да бъде особено привлекателно за квалифицирани работници и предприемачи. 5. Културно разнообразие и общност. Съединените щати са известни със своето мултикултурно общество, което позволява на имигрантите да се свързват с различни общности и култури, което улеснява адаптацията и намирането на мрежи за подкрепа. И 6. Силни правни защити. Имигрантите в Съединените щати се възползват от конституционни права и правни защити, които гарантират справедливост и равенство пред закона. Също така, събиране на семейството. Имиграционните закони на Съединените щати дават приоритет на събирането на семейството, позволявайки на граждани и постоянно пребиваващи да спонсорират членовете на семейството си за имиграция, което насърчава стабилност и подкрепа за новодошлите. Като цяло тези ползи създават гостоприемна среда за чужденците, които искат да изградят нов живот в Съединените американски щати, което го прави привлекателна дестинация за мнозина. За повече информация или за да запазите безплатна консултация, моля посетете smartinvestorvisas.com. Казвам се адвокат Джеймс Рут и благодаря, че гледахте.